Клаудио Кешеро да се връща по-назад, да получава топката с гръб към вратата и да комбинира със свои съотборници. И първи изстрел към вратата на Шахтьор. Той бе отправен от Бърна Текпетей. Който бе влязал навътре, нямаше опция в лицето на свой съотборници. Ляв крак. Поне на пръв поглед. Никола Антич в крайна сметка стреля към вратата на Каклина. Остава с лице към вратата. Все пак атаката на Лудогорец продължава. Даването бе насочено именно към Кишеро. Бърнар Текпетей вече в наказателното поле. Удар на Бърнар Текпетей. В крайна сметка топката стига в Кирил Десподов. Каули иска да я получи. Получава я изстрел на Каули. Ъгов удар. Това бе много добра ситуация за Лудогорец. Начина по който нахлу Бърнар Текпетей. И в крайна сметка отправи подаване към Кирил Десподов. Пада сред избранниците на Валдес Дамбравска за днешния сблъсък. Пас към Кирил Десподов. Доста неубедителна бе намесата там на Александър Гутур. Не успя обаче Кирил Десподов да се възползва от това, ядосва се крилото на разградчани. Защото вероятно не очакваше ето тук Александър Гутур да не успее да лови топката. И макар да посегна Кирил Десподов, в крайна сметка докосването му се хвърлиха в краката му и му отнеха за секунди. Което отново Лудогорец си върна притежанието. Баджи. Страхотно подаване на Баджи към Бърнар Текпетей. Това е добра възможност за Лудогорец. Доста встрани обаче избяга Бърнар Текпетей. Затвори ъгъла към вратата. От което щеше да му бъде доста по-удобно да стреля. И в крайна сметка се озовава в позиция, в която бе принуден да отправи изстрел с левия крак. Доста неудобна ситуация. Александър Сачивко и Егор Филипенко, подкрепени от един от дефанзивните полузащитници. Възможно сега за Каули! Добра намеса тук на Александър Гутор. В крайна сметка първата ситуация, в която се наложи на белоруския страж да се намесва. Стреля от ждроп тук Каули. Подов реши да стреля над стената, тя да може да падне и да намери пределите на вратата на Александър Гутур. Засилва се Десподов! Греда! Е, в крайна сметка, страхотно бе изпълнението тук на Кирил Десподов. Единственото, което го раздели от попадението в тази ситуация, бе на пречния стълб на вратата Каклина. Той бе на капитана на гостите Юри Кендиш. Който бе замесен именно в ситуацията, в която Каули претендира за нарушение тук. Атака обаче за гостите. В крайна сметка успя да се промъкне в наказателното поле на Лудогорец. Джорджи Иванович, съмявайки макар и с доза късмет да преодолее Игор Пластун. След празни трибуни. И това обаче след малко Антон Недялков. Бърнар Текпетей! Колко близо бе Лудогорец тук да открие резултата. Още веднъж обаче поредна ситуация, в която след изстрел към една от двете врати топката намира рамките на вратата. В крайна сметка обаче се оказва твърде близо до един от двамата вратари, на който макар да му се налага да прави намеса, то не и да... Интересен факт показва, че до сега литовския специалист не е успял да елиминира съперник в Европа. Сега обаче възможност именно за неговия тим. Още един изстрел. Този път на Кирил Десподов и още една поредна ситуация, в която топката буквално като по поръчка пристига точно в обсега на Александър Гутур. Не му се на... С наказателното поле Игор Пластун успя да се извиси и да избие. Колантич паса е на далечната града. Шахтьор обаче продължава да атакува. Изстрел към вратата на Каклина. Сигурни ръце от стража на Орлите. Чиста намеса тук Нигор Пластун. Бърнар Текпетей. Може да стреля Текпетей. Прави го! Е, това бе ситуацията, в която ето този човек Александър Гутур вече му се наложи да се намесва, демонстрирайки своя рефлекс. В крайна сметка белоруския страж успя да го направи по най-добрия начин, разочаровайки Бърнар Текпетей.
който успя по най-добрия начин да се възползва от страхотната игра в защита, макар и дълбоко в половина. Разградчани от Гонсалвеш. Даване на далечната града към Игор Пластун, който овладява, връща към Вердон. Комбинация между двамата централни бранители на Лудогорец. Изстрел обаче рикошира в градата. При добавката си Вандерсон също не успя да намери опразнената вече врата от Александър Гутур. Достуш като централен нападател, тук Игор Пластун отигра тази ситуация, овладявайки топката, връщайки я с едно докосване към намиращия се няколко метра по-назад от него. Тук Каули може да комбинира със свой съотборник, връща към Вандерсон, който ще стреля. Топката е избита, Мавиш Чибота. Пас на Чибота към Пьеро Сотирио, който стреля. Лудогорец открива. Флага на страничния арбитър обаче е високо вдигнат. Това попадение няма да бъде зачетено. Е първото положение, в което Александър Гутур се оказа безпомощен. За изстрел отправен от футболист в зелен екип. В крайна сметка той се намираше в положение на засада. Тук не успява с финалното докосване да преодолее Александър Гутур. Пластун трябва да върне назад към Кристиан Кахлина. Не така обаче, защото тук футболиста, който игра с топката пръв, бе човека с номер 10, Иван Ахмеди. А претенциите на играчите в жълто с 11 метров наказателен удар. След като Кристиан Кахлина не успя да докосне топката, Вон Ахмеди прокара покрай него. В крайна сметка обаче решението е за ъгъл удар. А Никола Антич пък получава официално предупреждение за протестите си към Рохит Саги в тази ситуация. За футболистите в жълто ще бъде изключително добър резултат, ако Лудогорец не успее да реализира. Страхотна възможност за Разградчани. Гола е факт. Минутата е 92-а. И в крайна сметка хората на Валдас Дамбравскас успява да отключат отбраната в жълто. Каули Оливейра е човека, който се възползва от ситуацията, в която трима в зелени екипи успяха да останат. Също доста по-рехка опека в предни позиции. Елвис Ману комбинира с Мавиш Чибота, който без да се бави с едно докосване намери Каули. А всичко тръгна от тук. Дългото подаване на Кристиан Кахлина, макар и с доза късмет, първоначално отклонената с гръб, в последствие с глава топка от Пьеро Сотирио. Моменталното подаване на Елвис Ману към Мавиш Чибота, който с едно докосване, успоредно на гол линията, постави топката на крака на Каули. Буквално задължавайки плеймейкъра на Разградчани да се разпише в тази ситуация. В крайна сметка доста често сме свикнали да ставаме свидетели на подобни ситуации. Тогава, когато жестове от Валдас Дамбравскас